Така, това е нещо като четка в ръцете ви и вие искате да нарисувате картина. Ако мажете зверски, са получите едни неща, ако рисувате финно, са получите съвсем други. Нали? Въпросът е вие какво искате да направите в този момент. Друго важно нещо е... Не бидете шамари. Ако не вея досвър, искате да сте мили с него. Нали? Много важно нещо е да се свири на инструмент, независимо от кара ли или кой какъв инструмент е, освен с ръцете и с тялото да свирите с ушите. Образно казано, нали? Няма как да свириш с ушите. Защото го представих, че съм ти казвам. Много важно е да слушате кое как звучи, кое как излиза. Най-добрият вариант е, ако имате как да се записвате и с това да се слушате свои записи, това е изключително полезно. Демонстрирайте те! И другото, което е вкъщи, е много хубаво да свирите пред огледало, да ви кажа. Да, между това съм го правил много пъти. Много. Редовно, задължително и постоянно. Защото, когато вземеш на живо да свириш, освен свирането, е важно и как изглеждаш. И как изглеждаш, и ако правиш някакви смешни мутри, просто... Идеята е, че то се казва шоу. Да. Свирането е само една част от шоуто. Много важна, неизменна, но има и други неща нанесени. Това, което имах предвид, е слушайте с ушите, кое как звучи, как излиза, дали ви харесва как звучи, ако не, какво трябва да се направи, нали, ако има как да се запишете отстрани да слушате. И най-важното нещо е бъдете болезнено самокритични към себе си. Да, всяко едно нещо, което дете се вика, знаете, че може да го направите, как да кажа, по-добро, трябва да го изтискате от себе си, защото ако обикновено вие сте си деца, вика, как да кажа, най-добрите критици. Няма... Всеки си знае най-добре къде е моят. Да, защото винаги ще се намери някой приятел, който ще ви каже: браво! Жесток си! Страхотен си! И ако му се вържиш на него, си умрял. Е, примерно той не спрял да нахвалим, а ние си знаем какви сме гомници. Ай си! Е, демонстрирайте сега. Демонстрирайте въпроси. С удоволствие, ако някой... Определено приятелите не са критерии. Не. Демонстрирайте техника на свирене. Да, бързина, дето всички искаме. Въпроси с най-голямо удоволствие отговорим, ако някой има... Каквито идея, независимо дали за... Да. А как развивате за слуха, примерно, да разберете коя нота е, примерно, ако някой свири нота, примерно, знаете коя нота е или някакво нота. Не знам, аз прави... специално ти кажа, не знам коя нота е. Според мен е много важно. Това е всичко, значи... това не знам кой е в момента, въпреки че е тук, дали. Това е ясно, така няма. Да, важно, много е важно да слушаш, нали? Примерно, това точно ли ти каже, да слушаш това, което свириш, съответно музиката, която е такова, да се опитваш да ги, как да кажа, примерно, ако харесва ти песен, да се опитваш да я извадиш, наистина, но да я извадиш както трябва. Защото, примерно... Началото няма да се получава, да, сигурност. Да ти кажа, примерно, за едно много, как да го кажем, класическо и много сравнително просто засвирене парче, Smoke on the Water, ако ти кажа колко различни варианта на рифа съм виждал от различни хора, нали, като започва от... Сори. Нали, което... А откъде, къде го свири? Което не е така. А нали? Някой наши така се рецили. Да, на един тон. Да. Примерно, важното е да слушаш онзи човек там, какво се опитал да направи. Не защото деца вика да си го изсвири от тон по тон, ще ти кажат браво, извадиш го от тон по тон. Защото това нещо да обучава тебе самия, разбираш? Ти получаваш от това, примерно, тук той е примерно направил. Нали, накрая, важно третия тон. Има едно леко вибрато, нали, което в повече случаи даже хората не го чуват. Ама, за това деца. Да, но вкарва съвсем допълнително нещо. Нали, за всяка една песен е валидно това. Не просто да изсвириш, е така само горе долу колкото да изсвириш, а да изсвириш това, което изсвири оният човек там. Защото това ти казва, всяко едно такова нещо те учи теб самия, нали, ако щеш на трикове, на някакви похвали,
похвати, на, на отношение, дори ако щееш, нали, защото всеки от тия музиканти има различно отношение дори към инструмента. Нали? И съответно по този начин много по-лесно, как да кажеш, намериш себе си. Нали? Ако преначен това нещо те кефи, окей, даваш нататък. Обаче, ако не ти харесва, ми има 200 000 други китаристи на тази планета, примерно. И търсиш си, примерно, кой да фани? Dream Theater, Джон Петручи, това отношение е... Абсолютен, да, обаче той ще е голям. Защото е изял спорцарите, примерно, че има Алан Холцурт, Алди Миола, всичките много други такива, той с любимите му китаристи обикновено са, са Ал Селин или Алан или Албърт, нали, но няма значение. Примерно, че изява спарцарите 10 други китаристи в общи линии и, и грубо казано може да си почти като всеки на тази планета. Нали? И нали, как го е постигнал, всяка една песен, примерно, че хваща Pink Floyd, казвам, защото съм гледал интервю, нали, което говориш точно за това. Примерно, че хваща Pink Floyd. Всяка песен, нали, която, която е вадил, са вади, деца вика фраза по фраза, нали? Тон по тон, нали, грубо казано. Примерно, ако има някъде... Е, това нещо, той го разбива на... Я да видя сега това как се прави тук, нали? И хваща, нали, всяко от тия неща ги, деца вика ги... И изяжда се предзарите до съвършенство. Да, ще ти отнеме със сигурност повече време, нали? Примерно, една, особено ако някакво по-сложно парче, сигурно ще отнеме 3-4 седмици, 2 месеца, знам ли, нали, всеки в крайна сметка главата му работи по различен начин, съответно, нали, му трябва различно време за това нещо. Но, дете се вика накрая, ще знаеш, че си свършил си някаква работа и нещо ти е влезло в главата и малко много си дете се вика вече с една идея по-добър музикант, колкото си бил, придумал да правиш това нещо. Примерно, наскоро гледах един филм за, за Стив Вай, той говориш и за For the Love of God. Там, в крайна сметка, най-известен инструментал. Та, за този инструментал той разправяш, че той ще го е мислил, примерно, чем като песен. Това да е парче, примерно, да речем, на White Snake, като е свирил при тях или някаква друга банда, няма значение. Той е мислил за, тази, за този инструментал да бъде песен. И съответно си го е пел, подред пел си го е в един определен момент, обаче реша, че то няма нужда от пет това парче. Вместо да го пее, то ще го изсвири. Обаче, всъщност цялата песен е имитира, целият този инструментал е имитиране на, на глас, не, имитиране на песента. Не. И той се е постарал да си изимитира, така да кажем, с китарата по възможно най-добрия начин това, което му е било в главата като пеене. И се е получило нещо наистина уникално, страхотно. Но той това каже, че абсолютно всяка една фраза от този инструментал му отнело, примерно, че 2-3 дни, докато... И под фраза имам предвид, нали... Примерно, нещо толкова просто, нали, да го изсвири, за да го види как ще е, как му звучи в главата, как трябва да стане и, нали, така нататък. Та, това е лошо, нали? Всъщност това, за което казахме от началото. Постоянство, супер магарски упоритус и... Аз съм да допълна някои неща, теми, които ти засегна. Едно е да се упражняват наистина нещо, да не се опитва на цялото наведнъж да го направи. Да. Винаги малко по малко. Малко по малко. Час по час пасаж, може два тона да са, след това три. Нали, малко по малко, няма нужда, като видите нещо огромно, супер сложно, да кажеш, е, това зарежда, изказвам се. Със сигурност да, със сигурност няма стане, да. Другото, което е, свирете наистина много, в началото, особено кавъри, те наричат кавъри песни на други хора, защото това наистина много ви обогатява като музиканти, обогатява ви музикалния речник, изкарва извън комфортната ви зона, по всевъзможни начини, защото всеки има различна комфортна зона и ти свириш в комфортната зона на някой друг, може би. И... И това е много важно, да се свират песни на други хора и да се, не казвам да копирате други, в никакъв случай. Не, то точно това е идеята. Не, им предвид да не ви е крайната цел да свирите като едни кой си.
естествено, ще опитате се да научите... Всяко едно нещо... Примерно Стив Вай ви е харесал това, ще научи това от него. От Ричи Бляк може да вземете друго. От Джон Петручи трето. И вие ще направите някакъв ваш стил. Естествено, нали, от неща, които на вас ви харесват. Но е хубаво да си наясно гордо какво се случва спрямо това, което по-свири. И по туристи, да. Да, и третото, което искам да кажа, което всъщност е, може би първото трябваше да е по-точен отговор на твоя въпрос, е ти питаш за това как да си абсолютист. Не точно да си абсолютист, да. Не може да си абсолютист, ако не си. Да, абсолютист се раждаш, не може да се научиш. Да. С много тренировки може да станеш на 90%. Близо, да. Много близо, но това е вече сулфеж. На сирен, трябва да може ли само да добавя? Има методика по принцип, която се нарича придобита абсолютизъм, която върши работа и я прилагат, да. Но иска години труд и в момента, в който я направиш, доказва, защото моите приятели са я тествали, стават, но в момента, в който спреш за 3 месеца, изчезва всичко. Ама на 100% абсолютизъм? На 100% обаче. Супер. Обаче, ако трябва всеки да се... Това не знам колко го може. Това е Сина му, примерно, неговия го може. Но сина абсолютист. Има ги тези хора. Той сулфеж... Да кажа аз сега няколко думи на бързо. Да, айде, казвай. Искаш ли китара? Чисто теоретично. Аз така с Лимич може. Може и трите. Така абсолютизма е ясно, че човек се ражда с това нещо. Така се знаме 12 години музикално училище в Пловдив с чигулка. Китара, барабан, защото е само духови инструменти не може да свири. Добре, че. Да. Завърши миналата година като колегата в Лондон, само че в Уест Лондон Университи, всъщност BIM Music Production, както и да е. Във връзка с абсолютизма, не говоря в момента за него. Има едно учебниче, елементарна теория на музиката, което е задължително за всеки музикант. Той е едно такова мъничко тъни. Да, 76 страници. Да. Това е всичко. Това е всичко в музиката. Дори да не сте чели ноти, в момента да почнете да учите, просто четейки този учебник, ще ви скочи много неща, ще ви се разисна. Нищо са го нарекли елементарна теория на музиката. Аз като учи, много е хубаво да учите солфеж. Страшно е хубаво за всеки един музикант да учи солфеж. Да, солфеж, задължително теория. За да знае тоновете, защото като не си абсолютист, няма как да стане. Просто трябва да се учи солфеж. Другото, което искам да кажа. Всеки музикант е барабанист. Да. Това е свързано с репликата. Първият музикален инструмент, първият тон, всичко, каквото и да е първата музика, идва от ударните инструменти. Сърцето на майката е първата музика, която чува детето. Съответно и първите музикални инструменти са били ударните. Не е имало още дори някакви елементарни флейти или свирки, имало е нещо тум-тум-тум по някакви дървеца. Да, както и да е. Дънери, айде. Значи, едното е сулфеж, другото е, че трябва да сте барабанисти. Това е за метронома, ритмичност. Това, да, говорим за връзка с метронома. Елементарна теория на музиката, солфеж, познаване на инструмента. Това снощи с вас ще го говорихме, пак ще го повторя. Да знаете сега тая китара, що е с 7 струни? Защо тая е с 6 примерно? Защо един бас примерно? Защо се казва бас китара, не се казва бас? Това е разликата между бас и бас китара. Защо някои бас китари са с 5 струни, някои са с 4, някои са с 7, с 12 и така нататък. И с 12 има. Да. Защо една китара, каква е разликата между акустична китара и класическа китара? Е, такива елементарни неща. Защо примерно тия адаптери са 5? Защо са с точки? Защо тия са с капачки? Дърво. Защо примерно грифа е... Там нататък, да. Е, това са вече малко... Не, преди това са чисто технически, нали, просто трябва да се задълбочиш. Това са такова на фирмите. Но трябва да знам защо примерно тази китара има 5 адаптер, примерно. Лавира. Защо са 4? Защо са 2? Не, това са неща, защото... Не, той въпрос не е за въпрос, е какво правят точно. Да, защо? Да, и какво се постига? Защо са по този начин сложени? Защо са точно такъв вид? По дърво е направена китарата, елементарни неща, цял гриф. Там какво беше още къв гриф, цяло тяло, нали? Не, то това са неща, които в последствие вече като си навлезеш деца в някакъв въпрос и по структура на китарата, чувства като инструмент. Мисля, ако искате, да, китарата реално, първият чисто електрически, говорим това, което е, ето сега, което виждате, нали? Мисля си е изцяло, нали, електрическа китара. Дали това са били електроакустични, просто им слагали по един, е това нещо се казва адаптер, к
който да хваща това нещо, което хваща вълните от струната, преобразува ги в електрически сигнал. От тук по кабел отидат в усилователя, от усилователя вече излизат или оттам се преподават. Но въпросът е, че първите китари са били електроакустични, т.е. грубо казвам, една акустична китара, на която е лепнат един такъв адаптер, за да може да хваща звука. И та първата изцяло електрическа китара излиза през 50-та година, казва се Fender Telecaster. Лео Фендер, той е бил един... Изглежда ужасно, между това. Да, просто, как да го кажем, електричар, нали? Който като всичките такива, така, да ги кажа, инати хора, успял да промени изцяло музикалната индустрия, музиката, защото е решил, че това нещо може да се явно се направи по по-упростен начин. Съответно, премахва, така да кажем, изцяло акустичното тяло, което е трудно за изработка, трудно е, така да кажем, и за поддръжка, защото малко или много влага, такива неща на акустичната китара влияе страхотно, звука веднага се променя, скапва се много пъти. Съответно, по този начин, първоначално е било идеята да се измисли ефтин заместител на акустичната китара. Да, така е. За няколко години обаче това нещо са превръщали в, как го кажа, в чисто собствен инструмент, с собствен звук, с нали, собствени, така да кажем, начини на свирене, нали, хвати. Реално бума на, нали, така да кажем, на електрическа китара започва още в средата на 60-те. Нали, хора като... Какво да го кажа? Мик Джагър. Мик Джагър не е китарист. Ама не, ама... Да. Примерно Ерик Клептън, нали, в смисъл един от то, още от 60-те, един от които така изявени, нали, китаристи. Free и Bad Company. Да, Bad Company са по-късно. Те са средата на 70-те. А, не? Ами как не? Фриса от 67-ма. 68-ма до 75-та, примерно. Браслата. Никой не я знае тази група. Фрие. Така ще казвам. Те деца не... Пиеца, това е. All right now. Да, знам Фри. Да, но въпросът беше, че оттам нататък вече 70-те, 80-те пък нещата вече отиват на, на китарата. Въобще ли се превръща в основния инструмент, грубо казано. Фикона. Да, за правенето на, да, ако щете, даже не само рок музика, ми и поп музика, защото почти няма поп парче, в което да няма китара. Точно. Нали? Като хванете реги и такива неща, нали, в които нали, нещата върват така. Фънк, нали... Де си говорим, да. Китарата е над всичко. Да. Всичко, да, има наистина супер водеща роля като, като инструмент, така че... Голямата музиката. Да. Класическа музиката, грубо. Това е устройството, най-грубо казано. Гриф, е това дългото нещо. Тяло, това е дебелото нещо, нали? По принцип тялото при по-хубавите модели се прави от, така да кажем, две или примерно три парчета, нали, дърво, които се слепват. Правят ги нарочно така, в смисъл нарочно ги правят от едно цяло дърво, защото се получават от цялото дърво, много път се получават, така да кажем, доста грозни резонанси. Та затова се правят и от три парчета. Обикновено тези, които са три парчета, по-общо ли следното парче продължава и в гриф. Гриф. Значи, това са, да, това е електроконструкция, така се казва. Грифа, значи, е едно цяло парче. Да. От залепени две страни. Да, е от тук до тук. Нали? И просто му залепени още две дървета тук отдолу. Има и пет елементи. По-хубаво, да. Еми, ето. Тези двете китари са с те наречени болтон. Да. Които са тялото едно цяло. Да, болтон, нека се води. Мисля, от тук грифа отделен. Хваща се с
няколко болта към тялото. Има такива, които са хатено залепени, вместо болта са залепени. Сет нек са ловили. Някакви фатки, нещо да покаже... Покажете им някаква теника! Хайде се! Хайде! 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 Да. И, да, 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 да. Ние сме в ре само, че. Къде искаш да го... Чакай. Ти си настроен в ре, така ли? Ми, давай да, да мога да си видиш в... Какво искате, бе? Yes. Какво, ако искаш? Много ще мога да спа. Какво не е? Басичито. Начин, а вие... Съжалявам, аз покъм от Деви иска да... Та най-лесният начин вие да си научите това нещо, което се казва пентатонична скала. Много е лесно. Има го, така да кажем, учите го първоначално в първото му обръщение, защото те са пет, нали? Та първото му, като си го научите, оттам нататък вече може да научите второ, трето, четвърто, пето, нали? А за да може да се движите, нали, абсолютно всякакъв по гриф. Първото. Да хванем, например, че е мала в случай. Вие от първия тон, нали? Най-грубо казано. Не знам да продължаваме нататък. Да. Интересно ли ви? Да. Ами, беше малко времето напредна. Да. Искаме да чуем и господин Панайотов. А и после живота здраве, хаштаг трябва да свиш от това. Окей, защото аз това ние може да говорим два дена. Да, да, да. А, два. А може ли да се представите само? Ако остане да речем. Имената. Така, значи Георги Кушев. Аз съм Георги Кушев, аз съм гитарист. Аз съм гитарист на група Drum & Bass, която трябваше
Тайджер ще свирите. И също така на група Crossfire. Идвете от Пловдив. Така, аз съм Момчил Николов. Така, бивш китарист на Берлингад, бивш китарист на Name is Day Ritual, Hell No. В момента повече ли сме с Пиер. Бандата ще я видите до вечера. Това е. И вашия любим стил? Кой ви е любим стил? Нямам всички стил. Да. Всички. Мисъл... е това, да, всъщност, само да го добавя, за да може да привърх, да приключим. Не се ограничавайте в стил. Значи в музиката няма такова нещо като стилове. Това абсолютно, ако мога да ви накарам да си го избиете от главата, значи съм свършил едно нещо хубаво в живота ми. Значи, има хубава музика, има лоша музика. И рап, грубо казвам. Е. Да, рап парчет. LL Cool J, примерно. Супер. От 90-те рапа беше брутален, беше такотен. Нали, но въпросът е това, във всеки един, как да го кажа, нали, както казахте стил, аз казах за мен стил няма, но всеки един голям и известен музикант, често казано, има на какво да го научи. Без значение, че може да не харесате, примерно, както казах, той се примагва, да не харесате рап. Нали. Обаче всеки един от тия хора, деца вика са стигнали нагоре по някакъв начин, има на какво да го научат. Рапа, да, знаем, че дори ден са китаристи. Дори... да, дори да са китаристи, нали, все от случая за китари си говорим, нали, но всеки един от тия големи известни хора има на какво да го научат. Така че, примерно като ви попадне някаква музика на някой, който не е, примерно, Iron Maiden, защото, примерно, те са heavy metal и да, искате да слушате heavy metal. Който е супер, яко. Нали? Да, и супер, яко и слушате само heavy metal. Примерно, нови албум на Hammer Folder, защото те ми идват като такива праволинейни метали. Нали? Окей, хубаво, вземете си го него, обаче обърнете внимание на това, което се слуша около вас в момента. Защото живеете... Няма нищо лошо в Hammerfall, не разберете погрешно. Ние сме фермери на Hammerfall. Кеф им са, въпрос е, че... Добре е. Да, се облетя врешника, доколкото може. Така е, да. Сам. Thank you.